Интересен ден за ДПС. Днес почетният лидер на партията Ахмед Доган получи награда за лидерство в държавническата политика и опазването на гражданския мир в страната. Призът се нарича Стефан Стамболов. В същия момент стана ясно, че Доган не е трябвало да бъде допуснат до Военно-историческия музей по искане на Министерството на отбраната. Новината съобщи сайта Епицентър, който се позова на последния началник на 6-ти отдел на държавна сигурност Димитър Иванов. Минута по-късно стана ясно, че пък и турското посолство в София потвърдило друга новина от турски вестник, че Ахмед Доган и депутата от ДПС Делян Пеевски имат забрана да влизат в страната. Според турската телевизия Стар, цитиран от близкия до президента Ердоган вестник Сабах, мярката срещу Доган е наложена заради антитурските му позиции след кризата с руския самолет. Депутатът от ДПС Делян Пеевски излезе с изявление до медиите относно забраната към него и Ахмед Доган да влизат на територията на страната. В него той казва: във връзка с тиражираните в медиите твърдения, че спрямо мен е постановена забрана за влизане на територията на Република Турция, искам да заявя следното. Ако такава забрана е на лице, тя показва по недвусмислен начин, че позицията на почетния председател на политическа партия Движение за права и свободи господин Ахмед Доган, която аз категорично подкрепям, е била правилна и е постигнала своята цел – защита на българските национални интереси. Дори да съм бил малка част от този процес, се радвам, че с действията си съм допринесъл както за опазване целостта на партията, така и съм препятствал ДПС да бъде поставено в услуга на чужди интереси. Фактът, че ДПС е и ще остане българска партия, очевидно среща своето противодействие, но нито антибългарската позиция на Лютви Местан, подкрепяна и от посланика на Република Турция, нито каквито и да било административни забрани спрямо мен, могат да ме откажат да защитавам до край националните интереси. Какво се чете за тези акции? В студиото е журналиста Валерия Велева, която следи процесите в Турция от месеци, и директора на Националния исторически музей, професор Божидар Димитров. Добре дошли на Балми. Добре, добър ден. Добър ден. Госпожо Велева, да започнем с вас като дама. Изненадаха ли ви днешните събития? Те бяха напълно очаквани. А, не. Изненадаха ме. Изобщо не може някой да е очаквал, че ще бъде отнет допуск на един български политик до една съседна държава. А още по-голямата изненада дойде от Военно-историческия музей, когато на тази конференция за лидерството, след като приключи всъщност конференцията, разбрахме, че един час преди началото на конференцията са се обадили от кабинета на военния министър, неговата сътрудничка Валерия Кардашевска, актрисата, която е предала забраната на военния министър Ахмед Доган да бъде допуснат в музея. Е, как така? И нещо повече. Той даже е казал, че и Светлия Русев не бива да бъде допускан. Това е другият, който е награден с наградата за лидерство. И аз тук малко ще отворя темата за поведението на военния министър и за това как той ползва държавните институции. Дайте които... задръжте за малко, за да вършим първата тема. Защото изключително странно звучи. Вие се позвавате на Димитър Иванов, нали? Така, той ви каза, че да, е разправил това. Само да ви кажа сега. Той е председател на Института за лидерство на името на Стефан Стамболов. И той е един от организаторите. Как е разбрал? Как е стигнал до това, че някой е забранил на Светлин Русев и на Ахмед Доган? Директорката на музея му е казала. Той просто... Това звучи ли нормално? Не, естествено. Как, професор, да не звучи? Директорката на името, доцент Соня Пенкова е директор на Военно-историческия музей. Може. Да, се потърсих колежката. Ние с нея се сътрудничим много добре. Даже ще правим обща изложба в Москва сега за български наградни отличия, ордени и медали от създаването на българската държава до сега. Но... откровенно казано, аз не разрешавам на секретарката до 12 часа, тогава има почивка, да ми съобщава новините от деня, като ми ги каза, към ти днеска на подбив ли ми взимаш, не, че ми съобщава такива неща. За мен те изглеждат невъзможни и едното, и другото. Сега не знам първото, т.е. че министър Ненчев е забранен, може и да не е вярно. Потърсих колежката, но тя е излязла в болнични. Не можах да говоря. Колко странно, между другото, защото точно днес е излязла в болнични. Има грипна епидемия. Възможно и да има такова нещо. Да. Сега, мене ми е ясно, че определени сили, кръгове, воюват срещу някои министри. След като министър Танев беше шкартиран, може би е дошъл реда, за да бъде обект на концентрирана атака и министър Ненчев.
Днеска четем, че един от най-близките му сътрудници, замминистър или началник кабинет, не разбрах, била проститутка. Три пъти била регистрирана. Знам, че много лъжи се пускат, така че това може и да не е верно, защото аз не мога да си представя, че можеш да забраниш на български граждани, носител на орден Стара планина, почетен председател на втората партия веднага. Тя отдавна е втора партия, макар че е водя трета, да му забраниш да влиза в музей. Вие правили ли сте такива, получали ли сте такива поръчки, да не пускате някой български граждани да влиза в музей? Господи, никога. Министрите ми, каквито и да се били, аз мога да напиша цяла книга. Е, добре, тъй като дълго време съм директор. Защо го споделя това? Дори да е така, защо е решила да го сподели? Не, някакъв видно... бунт именно, защото че и се смеем, деца, вика нейните колеги. Не, тя е била възмутена, а след това вече притеснена, когато факта става публичен. И се е притеснила от това, че може да бъде уволнена. А тя е един от най-опитните директори, искам да кажа. Тя превърна Националния музей, който беше една съборетина в един прекрасен музей. Когато един директор на Военен исторически или на исторически музей получи подобно искане или подобна покана към него се отправи да не допуска български граждани на територията на музея, той трябва ли да спази това нареждане? Било той от... Еми, те са военно поделение, ако нямате нищо против, тъй като са подчинени на Министерство на отбраната и дори имат номер. Военно поделение, номер еди кой си. В армията, както е известно, заповедите се изпълняват. Тя е длъжна да изпълни. Тя е длъжна. И ако Ахмед Доган е бил там и Светлин Русев, в случая тя не е трябвало да я допусне. Ама като слушам и за Светлин Русев и за Делян Пеевски, за другата забрана, неволно се сещам за онзи прословут виц, той е стар виц, по-старите го помнят. Сталин вика Берия, началника на НКВД-то, и му казва: утре всички комунисти и всички браснари да бъдат избити. Берия чуква толкова, казва: слушам, може ли все пак един въпрос да говори в Сталин? Може. А браснарите защо? Светлин Русев път защо? Айде, Доган нещо пречи. Но той все пак пречи. Е бил там. Той е бил днес там, т.е. очевидно не е спазана. Кое? Светлин Русев е бил днес и си е взел наградата. Просто не мога да си представя кой може да изгони не само Ахмед Доган, но особено Светлин Русев. От един музей човек е направил толкова музеи. Дайте да минем към... Аз искам да разгранича двете забрани. Едната от Турция, която идва, и другата, която е така се е нанизал на, Ненче, на тази забрана и министър Ненче. Забраната от Турция идва заради пробългарските, продемократичните, проевропейските, пронатовските позиции на Ахмед Доган, изразени в тази реч. Факта, че така е описано като антитурски позиции, заради това, че е забраната, всъщност извисяват Доган с тази забрана. Очите на кого обаче? Защото тук очевидно се цели някакъв конкретен електорат. Тоест Турция, правейки това, очевидно цели да мобилизира някаква част от електората. В момента се прави Метан към Местан. Вестникът Саба. Нищо чудно, самия Местан да е поискал това. А може и той още повече, че излезе информация, че преди да излезе това съобщение, той е имал среща с турския посланник. Това трябва ясно да бъде казано. Защото тази забрана на Турция, специално идвайки в този момент по отношение на Ахмед Доган, показва, че той защитава едни национални интереси, които в момента Турция не приема. Това е ясен факт и те не го крият. Защо за Делян Пеевски? Те също го казват. Заради това, че медиите, на които Делян Пеевски е собственик и изобщо са под неговото ръководство, са заели едни национално отговорни позиции. Едни позиции, които в тази ситуация не са удобни на режима на Ердоган. Това е ясно. Значи, заради изразена позиция, за изразено мнение. Това в Турция не се приема като... Там няма демокрация. Професор Димитров, вие имате ли забрана да ходите в Турция? В Турция не имах, Македония за няколко дни. 10 човека имахме забрана, научил го по радиото, но спечели противната партия изборите и след един месец забраната падна. Между другото, и аз съм носител на тая награда, мисля, че бях първият носител на лидер. Нали, и това. Сега, да кажа какво мисля, но ще направя малко по-задълбочен анализ. Какво прави всъщност Ердоган с тази забрана?
Аз мога да му вляза в положението и мисля, че той в момента е психически разконцентриран. Много лошо. Снощи или вчера му се случи нещо много лошо, а общата обстановка по отношение на реализация на целите му в южна посока търпи крах и вещаят катастрофа. Вчера, не някой друг, говорителят на Държавния департамент на Съединените щати предаде мнението на Обама и на Джон Кери, държавния секретар. А то е, кюрдските организации, въоръжени, не са терористични организации, както им беше поискал Ердоган. Ние ще поддържаме контакти с тях и ще ги въоръжаваме, защото те са единствената сериозна бойна сила, която воюва с ислямска държава. И това е вярно. Казваме по-точно, за пореден път Ердоган получи удар и разбра, че щатите не стоят зад удара него. Удара не е един. Значи, да, за пореден път. Турция, малко хора си дават сметка, че е агресор. Тя в момента в три държави има свои военни контингенти и откъснала територии от тях. Кипър 40% от територията. А Кипър, ако нямате нищо против, е и натовска, и европейска държава. В Сирия са окупирали един хубав район, където живеели някакви туркмени. В Ирак са окупирали областта на Мусул. И иракското правителство поиска да се изметат или ще ги изгони с военна сила. Опитите им да създадат зона на сигурност, както те я наричат, всъщност да завземат територията на кюрдите в Сирия, търпят провал. Руската авиация им нанася удари на техните военни съединения, командвани от турски офицери. И скоро ще спечелят купата на съветската, Не бързайте, не тръгвайте толкова напред. Как свързвате всички тези процеси и тези поражения? Според мен е лично на Ердоган поражение, очевидно не са за турската страна. И вече си предприема ни такива хаотични действия, дава воля на емоциите си и прочее. По-скоро тук би трябвало да поканите доктор Николай Михайлов да обясни неговото психическо състояние, ако се съгласи. Защо България, срещу обаче? Добър хонорар да го е. Не само България. Той се кара с всички възможности. Ирак се кара. В момента обаче, защо ние сме на дневен ред? Защото му ликвидирахме един агент на влияние. Да, разбира се. Това са най-ценните агенти. Не го наричам шпионин, защото карче е шпионин. Точната дума не ме е осъдил и досега и няма да ме осъди. Той е агент на влияние. Най-хубавото е да си купиш цяла една партия, една държава, вместо отделни агенти. Това ли се беше случило, между другото? Това се беше случило, разбира се. Точно така. Просто Доган спря продажбата на ДПС на Ердоган. Това се случи. И заради това нещо той понася този удар. Според мен той изобщо не трябва да се изненадва от този удар. По-скоро се питам защо Ненчев се пришива към цялата тази история. Да, за това и двата случая обсъждаме, защото аз не мога да разбера. Няма излиза в един момент. На някой началник кабинет, на някой престараващ. Щяха да го отрекат. Щяха да го отрекат. Искам нещо още да кажа. Господин Ненчев е част от реформаторския блок. Реформаторския блок се пишат демократите в това управление, изобщо така, носителите на демократичните идеи. И аз искам да попитам госпожа Меглена Кунева, искам да попитам Зеленогорски, как те приемат точно тази позиция на техният коалиционен партньор. Да забраниш присъствието където и да е на един легитимен български политик. На легитимен български гражданин. Даже Димитър Иванов е попитал Соня Пенкова, ако Ахмед Доган дойде като обикновен посетител и си купи билетче от музея, те ще го спрат ли? Ние се опитахме да се свържем с него. Между другото, може пак да пробва продуцента, за да видим дали е с Димитър Иванов. И още нещо исках да кажа за господин Ненчев, защото това не е за първи път. Миналата година се честваше 80 годишнината на Любомир Левчев. И Любомир Левчев предложи, неговите приятели предложиха това честване да бъде във военния, дома на армията на руски, Централния военен клуб. Аз отправих специално запитване и специална оферта да това да бъде там честването с всичките утежнения, които беше отказано.
от името на господин Ненчев, заради това, че не може той да осигури честване на един комунистически поет. Па имате ли го черно на бяло? Това го казвам за първи път и заставам имате ли го черно на бяло обаче? Не, имам отказа, но черно на бяло нямам. Защо ми е също на отбрана? Той отказа, дори на Добри Джуров да бъде чествано 100 годишнината в военния клуб. Негов предшественик. Да, лидер на земеделската партия. Той е болен на тема комунизъм всички, и антикомунизъм. От всички разцветки стига да си платят консумативите. Ток, извънреден труд. Добре, професор, така, че заповядайте, използвам да си направя реклама. Не сте ли длъжен да дадете така, ако някой нещо иска да... иска? Да, всички в историческия музей, защото навсякъде друго очевидно е с някакъв пропускателен режим. Не трябва ли писмено да се получи отказ? Не трябва ли да писмен да е отказ, а никой няма да напише отгоре това, което ви казвам. Но например, това са мотивите, които беше отказано на... в националния. Това е практика, която сме взели от Бритиш музеум, не за друго. Ужасно много замърсяват външото, когато сватбите има. Те обикновено с тогава пролета и лято. Замършават външното пространство, горичката, тревичката, сещат се с какво. Тоест винаги имаме мериш някакъв мотив. И понеже друг на другия ден мириши и е трудно да се чисти такова нещо, забраних сватбите. Но дам писмен отказ. Забраняваме поради тая и тая причина. Ако сватбата е вътре, през зимния период, но виждате ли как се самоизяждаме, как непрекъснато потъваме в някакви такива скандали на отрицание, на омраза, на негативизъм. По същия начин в момента... Гражданската война, оне ден водихме, в България започна 1919 година и продължава и до ден днешен. С това трябва да спрем. И как да спрем, когато виждате, че можем в момента да какво чудо и каква помина се излива върху Ирина Бокова. Беше Ирина Бокова, да, Ирина Бокова, тя продължава. Не, те ще излядат още много. Да, то те първа започва. Аз не смятам, че това... Вчера не си спомням кой ме караше някой от моите зрители. Що не се кандидатирате за президент? Викам, ще се кандидатирам и ще научите за мен такива неща, каквито и аз не знам. Да, това е добра подадена топка, защото ние влизаме в една предизборна кампания президентска, която от сега се вижда, че тя ще бъде... изобщо няма да се говори за качествата на кандидатите. Ние влизаме в една изключително замърсена, нехигиенична, обществена и политическа среда. За което сме виновни и ние, между другото, така че трябва да го подчертаем. Слава Богу, няма да избират българите. Слава Богу, че няма да избират българите. За нея може да се говорят такива небивалици. И от сутрин до вечер да се караме за това, тя какъв е бил баща и каква е тя. Това е нечувано. Защото тази разправия, защо тя не се получи преди 8 години, преди 10 години, когато тя беше номинирана и избирана за шеф на ЮНЕСКО? Защо тогава не се сетиха? Защо сега използяват всичките тези... Аз си спомням, бях министър тогава, когато дойде при Бойко Борисов, отидах и аз още един-двама, които бяха там. Раз, два, три, готово. Цялото правителство тогава работи. Повече от месец работиха за нейното избиране. Вежди Рашидов беше командирован един месец в Франция, в нашото посолство, за да прави нон-стоп срещи. Какво откривате за нейната... Къде трябва да е причината за това? Сега в момента да е толкова ожесточена битката срещу Ирина Бокова, всички тия информации. Надявам, че за Ирина Бокова ще свърши. Сега просто има още по-голяма битка русофили, русофоби. Да. Тя се изостря с оглед на геополитическата ситуация. Тя се изостря с... Ето, виждате, че с какъв мотив Ахмед Доган е посечен в Турция. Руски агент. Защо да е посечен? Не, казвам с това, с тази забрана. След като Ахмед Доган никога не е бил... не е питаял аспирации към Русия и никога не е показвал такова отношение към Русия. Напротив, Ахмед Доган е един от първите натовци в България. Ахмед Доган имаше една реч 99-та година, тогава, когато трябваше България да даде небето си за самолетите на НАТО за Косово. И тогава, когато парламента не искаше да приеме това решение. Доган стана и обърна парламента. Точно с реч каза, сега ние ще дадем самолетите на НАТО, ще дадем коридор, с което ние утвърждаваме своята евроатлантическа същност. След това, това е нашия принос предварително, преди да бъдем приети в НАТО. Той обърна тогава парламента. Какъв руски агент е бил? Аз мога да кажа, че дълго време няма да има черен печат, нито господин Пеевски, нито господин Доган.
както се случи с мен. Нали? Само един месец, докато дойде друго правителство. За мен, ако трябва да правим анализ на ситуацията в Турция, господин Ердоган е в улия на бобслея. Скоро ще го ликвидират. Не физически, политически. Скоро ще загине. Нещо ще се случи там. Какво точно не знам, но той ще загине. Ще бъде като свален. Политик, да, ще бъде свален. Между сега, другото, той е против Русия и в момента срещу него са двете велики сили. Той е една велика сила да е силно срещу тебе, е лошо. Бойко Борисов го знае на собствен гръб, защото го свалиха руснаците в 2013 година. Той е зле вече и с американците, зле е с и руснаците. И то се превръща в лукс. Велики сили, като се обединят, превръща се в лукс да не си харесва на Ердоган. Това ли се опитват да кажат? Ердоган не го харесва. Много хора, да, много хора в Турция. Аз работя в Турция, главно в източна Турция. Правя българските църкви там в Одрин, сега ще правя в Лозенград една българска църква. Искам да ви кажа, че там всички са от другата партия, голяма. Всички са антиердогановци, говорят такива неща. Това са интелигенцията, образованите хора, те са голяма част от тях. Кметовете са за светската власт, светската власт. И там има повече европейци в източна Турция и в Истанбул, който все пак е една трета от Турция, 25 милиона, отколкото в Кърджали, да речем. Така? Без да ми се обиждат кърджалийци. Там има хубави млади момичета като тебе, с голи пъпчета по улиците, весели, закачливи, кафенета са пълни с младежи, без забравки, без шалвари. И те не харесват Ердоган. Аз обаче... Те и нашите изселници не ги харесват. Да върна разговора на българска територия, проекцията на Ердоган в България. Тази проекция се задава. Това е загубена българска територия. Моля? Това пак си е българската източна Тракия. Аз съм оттам по... Затова връщате на там. Ние обаче да видим политически какво ще се случи. Да видим това, което ще се случи с всичките тези заявки за създаването на турската партия в България. Нарочно акцентирам върху думата турска, тъй като ние от турските медии, от турската телевизия научихме, че господин Местан ще създава турска партия в България. Агентите на влияние така работят с вестниците на своята държава. Да, ето ви. На господин Местан България. Той ще ви осъди, господин Местан. Аз ви казах, но ще ви осъди, господин Местан. Вие продължайте да му много казвам, народ може да съди. Аз само от днешните вестници разбирам, че трябва да съди поне 25 журналисти и журналистки. Така че трябва ние от тук нататък политици. Трябва много внимателно да следим тези процеси. Те никак не са за подценяване, защото това, което върви в Родопите, и тук професор Димитров ще ме подкрепи и знае много повече от мен, за този натиск върху българските турци, за натиска върху българските, върху активистите на ДПС, да се самоопределят с Доган или с Местан, това вече е много сериозно и това вече е изключително опасен натиск върху вътрешната политика в страната. Това брожение в Родопите, в Кърджалийско, Благоевградско, изобщо не е за подценяване с оглед именно и на тази бежанска вълна, която стои на нашите граници. Беше ли именно решението на турската държава да забрани достъпа на господин Доган и на господин Певски до тяхна територия? Беше ли точно това? Опит да се стимулира партията на господин Местан? Напротив. Опит да се даде един така летящ старт и да се каже лъсва това, лъсва точно обратно. Може би това е била целта, лъсва, резултата може би ще е друг. Лъсва, че това, че партията на господин Местан си е откровенно турска партия, не като електорат, а като държавност. Тоест, това е една партия на държавата Турция, България. Зачената в турското посолство в България. Може и в консулствата, да знаеш. Може ли, между другото, това действие, което беше предприето, да обърне мнението на голяма част от българо-мохамеданите, защото знаем, че общо взето борбата е за тях, затова те как ще се самоопределят? Не, българо-мохамеданите, една част от тях бяха християнизирани, те не са много, 150 хиляди души. Половината Боян Сараев и други свещеници ги християнизираха. Другите общо взето са аполитични. Те и не гласуват за ДПС. И са много лоялни към България, като граждани. Те не гласуват. Те имат вече много. И генерали имаше един, Доленски. И телевизионни водещи има. Поне двама познавам, които да, са българо-мохамеданци. Така че не. Артисти това. Те са вече в Европа. Но наистина на територията на България се разразява тази битка и тя се разразява на територията на чрез проникването на политическия ислям.
Това е много опасно. И много страшно. Може ли да направя една корекция? Когато говорите за политически ислям, исляма по принцип не е религия. Исляма е политическа доктрина. Той си е политически, дори и само защото там е записано, че те трябва да завземат и административната власт в една държава, и съдебната власт. Така. Тоест, вся власт на исляма. Той си е политическа доктрина, съвсем леко завуалирана в религиозни такива. Допуска ли грешка българската държава в лицето на службите за сигурност, между другото, които на този етап не виждаме да се предприели някакви действия? Знам, че общото мнение е, че службите, напротив, службите ги следят много добре. Тъй като от време на време идват млади момчета. Едно е да следиш, друго е да предотвратяваш изобщо разпространението на подобни. Ти нямаш право на действие. В демократична държава службите не могат да предприемат активни мероприятия. Те предоставят информацията на държавните власти и те взимат решение да ги ударят или не. Общото е, че службите прекрасно знаят къде какво става. Казвам ви, че често ме използват като консултант. Но службите си носят информацията на съответния министър или направо на министър-председателя и той взима решение какво да се прави. Къде в България има най-... Вие не забелязахте ли как изчезна Ефрем Олов, който искаше да прави една помашка партия? Колко беше активен? Като Цветарка обикаляше телевизията. Изчезна ли? Изчезна. Как си... Жив и здрав е, да е жив и здрав още 1000 години. Защо добри, си добри консултации давате. Къде в България в момента процесите са най-силни, професора? Тъй като все пак консултирате тия специални служби, трябва да знаете. При циганите. Къде? Кой район на страната? Пазарджик. Само Пазарджик? Най-силния. Къде другаде? На други места... Северо-Источна България, защото говоря, че нещата били доста. На други места стария агент на ЦРУ, Алекс Алексиев, един ден ми вика, имаш ли връзка, примерно, с циганите? Не са тези градове, които каза. Русе, еди, какво си имам? Предавам 1000 поздрави от ЦРУ. Получили са, писали се с ухабити, изпратили им по 2-3 милиона долара. Те ги изпили и изяли, естествено. Само в едно от трите места си бяха направили къщи. Огромни, показаха ги по телевизията. Те казаха, че ще ги спечелили от гледачки, които, моля ви се, къде гледали, спечелили 2-3 милиона долара от гледане в Газа. Той е беден, ужасен район. На едно място са ги използвали хубави парите, направили си хубави къщи, другите две места са ги изяли. Ма не малко пари, 2-3 милиона долара. Пазарджик, това е единственото място, което за момента Пазарджик мога да открит. Пробиха, не знам как пробиха, с пари. Защото ги бяха научили не някой друг, а протестантски милиционери. Не знам колко хора знаят, че първо циганите в този квартал станаха протестанти. Дойдоха американски. Те масово стават протестанти в провинцията. И, абе, дай Боже да стават протестанти. Дай Боже. Три църкви построени от протестантите и 4-5 хиляди са останали в Токайто, така се нарича квартала. Са останали и малко протестанти в цигани все още има. Но те сикнаха на пари, да им дават пари за това, че е протестант. И като додаха хора с по-големи пари, уахабитите и салафитите, естествено да ходи жена, нали, увита като пашко, 400 евро. И как месечно се спират тия процеси, месечно, след като службите за сигурност се опитват да пипат малко по-политически оправдано? Не, те се опитат службите, това им е работа да знаят и да докладват, а решенията ги взема друг. Държавата трябва. Зорге, ще ви приведа пример и в разузнаване. Зорге не беше единствен, който съобщи на Сталин, че, т.е. на НКВД, Червената капела, много по-мощна организация от тая на Зорге, защото само аристократи, графове и барони. Владимир Заимов в България. Унгарците имаха много мощна на НКВД, тогава така се казваше КГБ, много мощна група унгарска. Тя също суши. Сталин гледа документите и вика провокации на англичани. И ги маха. И го удариха на 22 юни и го фанаха по бели гащи. Но казвам, че сега е така. Има удари, има разговори, посъветвания и тъй нататък и Ефрем Олов го няма. Седи и си занимава с мед. Той е пчелар. Бурим към финал. Носи полза на държавата. Но не трябва държавата да си заравя главата. Ясъка за всичките тези опасности. Не е необходимо, не е необходимо да ги арестуваме, да ги съдим. Виждате, като ги съдихме тея в пазари, кода? Нищо. Само един, който имаше предварителна на присъда, влезе, защото присъдите бяха условни. Второ условна присъда не може да има. Само да им вземе страха. Това е което трябва да направи. Който се страхува, да разбере това, което им казва. Аз искам първо да видя реакция по отношение на българското правителство. Наистина, ако господин Ненчев е
казал това нещо тази сутрин с тази забрана, която е издал, макар и устна. Да видим дали той ще отрече. Надявам се, че ще има, не да знам, поне депутати да внесат някакво питане. В момента ми идва това. Това потвърди Пътник като господин, моят приятел, просветния министр. Той ми беше приятел. Няма как. Тези неща трябва, той още ви е приятел. Трябва да се носи отговорност за такива стъпки. Казахте, че ви е бил приятел, но той още сигурно ви е приятел. Ли? Или вие имате приятели само ако са министри. Ако не са министри. Го вкараха в една бела да избира между две и двете неверни. Между робство и съжителство. Да. Абсолютно безсмислен спор. Да видим, ще се виждаме отново. Очевидно, нещата са в разгара си, така че процесите ще ги следим. И едно важно уточнение по време на разговора, който видяхте, той беше записан с Валерия Велева и професор Божидар Димитров. Все още не беше ясна позицията на Министерството на отбраната. В съобщение до медиите министър на отбраната Николай Ненчев обяви, че никога не е забранявал почетният председател на ДПС доктор Ахмед Доган да участва в 10-та научна конференция по лидерство. Ние живеем в свободна европейска държава. Аз като министър на отбраната нямам право и никога не бих си помислил и позволил да ограничавам достъпа до обществени сгради и места в България на когото и да било. Военно-историческия музей е прекрасно място за патриотично възпитание и почитане паметта на героите на България. Министър Ненчев обаче допълва още, продължавам цитата, не би трябвало музея да се използва като място за провеждане на събития, които разделят нацията. Това са думите на министър Ненчев, цитирани от неговия прес-център. Такива бяха темите ни днес. Хубава вечер ви желая.